Репертуар. Тасков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Край на Америго. Гледайте сега какво става. Абе, ти като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да завърши, това трябва да завърши. Същия си ти похук. Защо служиш началници да ти казват реклами и ти спира всякакво предаване? А? Маймуно мръсна, ти колко си долен? Въшко такава. Да, бе! Значи, правителството виновни, депутатите виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, а ти ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари. Не знаш ли, като книда, да падам такъв. Не знаш ли, че те, ти е такива като вас, се това мамата на България. Оти вие, вие, иш, не знаш ли, говедо. Оти вие, случи за народа, с тия реклами, с тия реклами. И не дей да смя, не дей да смя. Сама е раносено такъв. Ага! Оти, тя трябва да види да ги направите, еднакте мамата на държавата. По едно време мислехме да го прекъснем и да кажем нещо, ама срещу товарния влак застава ли се? Бягай, че се връща. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам работа. Заете човека. Трябва да се обади в още няколко телевизии. Мълчиш! Тапанар, тапанарете! А каква работа имаш? Каква работа имаш? Лъжец, манипулатор! И нищо не разбираш! Все замеси так ти дай работата! А, така, така ли седиш? Така, маймуке мръсна! Така ли седиш? Те, това е разликата между английския и българския хумор. Много ти благодаря! А, казал ли го? Да видим отново някои от най-елегантните моменти. А? Маймуно мръсна! Ти колко си долен? Въшко такава! Не знаш ли, като книда, да падам такъв! И не дей да смя! Не дей да смя! Мълчиш! Тапанар, тапанарите! Така, маймуно мръсна! Стига...